разнообразни, различните треньори по различен начин. 24,450 за бухалките на Сабина Ташкембаева. Като цяло много ценя лично аз, когато се стараят гимнастичките да предават с лице емоцията. И това се получи много добре на полската гимнастичка. Така, с бухалки имаме 24,500 на Рафели и 24,450 на Сабина Ташкембаева. Очаквам и за Екатерина Фетисова висока оценка. Грешка за 70. Поздравя Рита, защото наистина имаше какво да покаже. Хвърли се. Да.